да. О, бране! Съм си хочпеле способна ми река да има ето зло попестрил сексуално живление. О, мами! А, омага! Тимур, ти си дома? О, се не мора вредно слепел бом. О, страматизиран съм за лайф. Какво па то да си ще дома? Я камба си мисля да съм шел на Антарктика. Аз слушал само кино. Тимур, Тимур, малко сгубила обчутък за час. О, фак! Кто па и там? Не ми речи, дай Фотър. Не ми речи, дай Фотър. Ай, а Фотър е... О, гадно, какво си лох с Фотъра, мами? Той е сик, той е сик. Я, какво па мислиш, че си настал мулц? О, не ми тега призора в глава, дай плъз. Се лахко ми о тем поговоримо, просим, ютър. А си ти у лисица? Едно ще психиатра потребовал. Услуш, мулц, взема тега дост. Майда. Я. Клен ме? Я, не, не морам. Кай? Нимам ключъл. Какво нимаш ключъл? Фела ми ни дала ключъл. Какво? А, лепа, то морам фоткат. Па се те потъргал! Браво! Мале! Айда, узамо телефон. Такой се? Тибър! Тибър! Тибър, нехи но се виждам очи слъп сърце! А, на то би морала плей ми с... Тибър! Задраво, габом! Ей, да ми не би тега до на Фейсбук! Фейсбук, Фотър, колко се ти стърт? Покрай на Снапчет. Речир! Плох, нима апарата отър, па слишам ка се ток дерете. Фотър! Добре, не. Така спо лисицах?